Да пусне малко музика. Да. Това е най-страхотната песен, която съм чул. Лоудън? Джини, 3 сутрин, дай. Дай, аз съм още буден. Аз съм много надрусена. О, не, твоите пръсти не светят. Същото е беден. Съжалявам, Алън. Кожата ти е. Толкова е мека. Пипнете кожата на Алън. Толкова е мек. Много е мек. Добре, престанете да ми пипате. Освен ти. Здравей, аз съм Алън. Алън, надрусена съм. Какво остава? Ами, бяхме, декопон, пиехме, пучихме, аз дадох едно хапче за мечно зърно. Като машинките бед самобуни. Добре, купона да свърши и всички да спят. Да, Алън е прав. Да се забелечем голи и да се хвърлим в океана. Да, Зара е права, хайде! Той се къпе секс с момичета, а приятелката ми е щука с друг. Удари ме един рано, господи. Не съм те забравил, Алън. Има едно в пъбеш ходилника.